Нощта Ал-Кадър. Нощ по свята от 1000 месеца. Нощта на могъществото. Лейлетул Кадър. Нощта на могъществото е най-свещената и добродетелна нощ в исляма. Тя е 27-та нощ на месец Рамазан и е по-свята от 1000 месеца, а това прави 83 години и 4 месеца. Нека да чуем какво е казал Всевишният Аллах за тази нощ в свещения Коран. Бисмиллахир рахманир рахим. Ние го ниспослахме в нощта на могъществото, но откъде да знаеш ти какво е нощта на могъществото? Нощта на могъществото е по-добра от 1000 месеца. Слизат ангелите и духът Джибрил през нея с позволението на своя Господ за всяка повеля. Мир е тя до началото на развиделяването. Нека разберем за величието и достоинствата на тази нощ. През тази нощ Всевишният Аллах чрез ангела Джибрил започнал да ниспослава най-великата небесна книга, свещения Коран. Ибадетите в тази нощ са по-достойни, с велики награди от останалите нощи. В тази нощ най-великият ангел Джибрил и безброй ангели слизат на земята, посещават и поздравяват всички вярващи. Но кога е тази свещена нощ точно? Пророкът, салалаху алейхи веселям, не е уточнил с точност, но казал: търсете нощта на могъществото в нечетните числа през последните 10 дни на Рамазан. Затова пророкът, салалаху алейхи веселям, е насърчавал хората да прекарват последните 10 нощи на Рамазан в джамията. В един хадис се казва: който прекара нощта на могъществото в ибадет, с вяра и надежда, че ще бъде награден от Аллах, то миналите му грехове ще бъдат опростени. В нощта на могъществото е добре да се прекарва в намаз, четене на Корана, зикир, тезбих, покаяние, молба за прошка и молитви. И онези, които имат пропуснати каза намаз, да отслужат поне 5 намаза. Нашата майка Хазрети Айша попитала пророка, салалаху алейхи веселям: о, пратенико на Аллах, как да се моля, ако улучена на нощта на могъществото? Той е отговорил: кажи така: о, Аллах, ти си всеопрощаващ, обичаш да прощаваш, опрости и мен. Скъпи братя и сестри, възползвайте се и правете много ибадети през тази свята нощ. Тя е само веднъж в годината, а на нас ще ни трябват много добри дела, севап, за съдния ден. Алейкум селам.